Да ви кажа и на вас, защото вие сигурно не знаете, с Space се пуска парашута. С Space ли се? С Space, бе! Нека подскочи, човек. Е, бас! Тя скочи. Ами може би с Space, не знам. No idea, брат. Ай, съседто е, бе! Аз нищо не отскочих, само е прецетахте изроди гадни. С кое се откача? Изроди гадни. Съсед, мале, аз направих и бас стънта! Направих и бас стънта! Това заслужава да се види! Кой ти пуска парашута, бе? С Space! Я влезах на ръката, човек. Аз влезах на ръката, толкова се разбрах. Човек, направих най-нереалния стънт ever просто. Еба си якия стънт направих. Но все само се радва, нищо не ни каза това. Съседто се отскача, така ли? Ами аз не знаех, аз го пробвах, нали ви казах. Тука са яките тунели. Уху! Виж, че таква не е толкова бавна. Таква си е много яка. Мега яка е. Охохохо! Това пит се взриви пред очите ми. Найс. О, тия са мега яки, човек. Направо брутално яки са. Рокстар направиха... Рокстар направиха играта мега яка. Аз съм шести вече. Пустиняка изпусна чекпоинта! Йей! Аз взел го е, факю! Пустиняк, факю, брат! Мъса! Мъса! Петста! Не! Оу, за победа! Мерси, брат, за сега ми се получава, ама... Пустиняка ме бута много лошо тука! Почвам да пиша книга как се вземат завой в тази тъпа игра. Писна ми само да не бутат, просто не може. Бегай от тука, бе, бегай, че ще щупа. Някакъв лудия ли там какъв е? Ударих се у него. Йоф, браво. Да, аз съм трети, защото... Нема как, аре бе, как да се разпълнем, бе? Съсед ден. Паси, ста. 11-та позиция заради някакъв прошен. Да, мен питаш ли ме? Мен питаш ли ме? Ето ти, кой си вас? Четвърти. И то, защото бях първи и ме бутнаха на завой. Виж го! Виж го този пич, той не мога да завива! Айде, честито. На... Коя позиция? 14? Вау! Ето тук е финиш. Фак, аз съм втори! Сета, финишен, бичъс! Сега на 3-5 ми стана. На мен е 7. 10 вече! Ооо, 10 екстра! На мен е 5. Ако веднъж хората бъдат, не е монстър, добре, брат. На кой му сега... Ами, не знам, брат, нямам идея. Така. Гледай колко назад съм, човек. Гери колко напред съм, аз съм... Аз съм назад, аз съм четвъртата кола. Уху! Let's go, baby! Да полетим! Лили майко! Леле! Не! Не бе, пуснаха ме бе! Yes! Ох! Жив съм бе! За сега и аз така. Да, 15-та. Не! Стига ли! Точно пред това, човек! Въще! Преди да скоча. Кушат! Тееее! Девети съм! Четвърта, трета позиция! Аз съм пети. Злати, да ти шибам тъпия живот! Да ти шибам! Какво направи, бе, клошар? Първа позиция. Търтък и ес! Уоу! Някой го отнесоха точно пред очите ми. Айде, ето го, ма френд, ето преди ме. Ако ме настига смешник, гримак.
Не бей! Клошар такъв, не ме бутай! Не те знам клошар си не си ли, ама що имаш GTA, не си? Ама, не де ме бута са, защо слушам? А, мерси, мерси, че ме буташ. Не е слошо! Караме трима човека по някаква трава един до друг. Да, виждам ви тройка. Леле, кой спада? Кой спада? Прокледе монстър, прокледе монстър, прокледе монстър, само това мога да кажа. Той му се пика на човека. До края не го бутнах и той ме бута на края. Уху! Я виж кой се докосва до първото място. Не! Ей! Ей! Ще ви шибам! Монстъре! О, аз съм трет. Да, аз съм от първи, отирет на девети. Вече съм първи! Аз направих катастрофа. Пети съм, фак! Здрасти брат, четвърти съм! Не! Защо, монстъре, трябваше да ти пада на тъпата глава, бе? Кой е зад мен, бе? Той е пак пич. Ох, да те фака, папата, да те фака! О, зад вас съм! О, е! Добре, взимам буста. Не! Не, стига бе, монстъре! Пако! Простаци! Простаци! За пореден път ме блокирате! Монстъра ни бутна и тримата, аз предлагам също се заедно да го прегазим. Нямам думи! Хиляда пъти! Хиляда пъти ме блокирахте! Аз как да съм по-напред? Гледай то ще пише курпусти. Виждам. Аре, буст мейстер, ролев мейстер! Добре, шести не съм. Ох! Падна ли бе? What the fuck, бе? Пак некой ме бутна отзад, бе. Ай, стига, бе! Браво, Илянка! Пети съм! Браво, Илянка! Четвърти съм вече! Yes, yes, yes! То тук е финиша, фак! Финиша, бичес!